Ей, сега, още не съм започнал. Може да пееш. Ако може да пееш, не знам тази песен, ако някой друг ще знае. Нали видиш? Да. Ако оставаш отворено, по-силно свири. Ей, таки много отърваш. Да, косе! Dai, cose musiche fa! Ти може да го видиш някъде из интернет. Не, Добре, няма. не води до това, че го намерят така, не съм нашел качил. Няма, бе. Може ли? Айде, бе, ставай! Айде, бе! Мамче, ще путат по интернет, айде! Айде, бе, се знайде да сядна! Ще се търсят това, как опай! Я мълча, че аз няма да я поправя. Моето момче ми чупи музиката. Тук я писна и я чупи. И ми я прави към шората и тая. Много те напеска, това е хареса това. Топоришка ми прави. Чей! Че детето да задат вчера. Такова, че толкова парчелца. И да разбрах как да работи, да е чисто. Ей! А кажи, и то да не обичам там обаче по-сък ме. Може ли да не да обичам? Кого да обичам? Тя ли? Чай!